Днес е денят, в който имаме споразумение, оговорка с Столична община да връчим официално тази петиция. Тя беше насочена към кмета, към общината, към общинския съвет и е с 6 конкретни искания как да направим града ни по-достъпен, по-удобен и по-атрактивен за велосипедно движение. Към момента от септември до сега 5270 души са подписали, като в момента съм сигурна, че вече са повече, тъй като тя е отворена и продължава да събира подкрепа. Тези 6 искания не са само за велоалеи, те са за цялостен поглед, цялостна визия за подкрепа на велосипедната мобилност в нашия град, която е изключително закъсняла и много ощетена и пострадала на фона на всички останали начини за предвижване в града ни. Ще ви поделя набързо кои са тези 6 искания. Разбрах, че тук има дори хора, които все още не са подкрепили петицията. Може да го направите все още. Благодаря ви за което. На първо място искаме да видим града ни свързван в всички велосипедни пътища към момента, свързани в велосипедна мрежа, така че хората да могат да се придвижват удобно и спокойно, без да се чудят докъде стига една велосипедна алея и как трябва да продължат нататък. На второ място искаме да видим обезопасяване на всички кръстовища, и то основни натоварени кръстовища, до които стига вече велосипедна инфраструктура, но тя потъва някъде и хората изпадат в тотален шок и невидение как да пресекат, например, Цариградско шосе, Лъвов мост, 4-ти километър, само малко от примерите. На трето място, обезопасяване на велолентите, които съществуват в нашия град и които са поне половината от велосипедните пътища към момента. Те не са отделени с адекватни сепаратори, отделящи елементи. Много от тези сепаратори са потрошени. Искаме адекватни действия и обезопасяване на тези велосипедни ленти. В момента те са разделени с парко елементи, които не са пригодени за защита на велосипедистите. На четвърто място, целогодишна поддръжка на велосипедната инфраструктура, така че да можем да караме спокойно велосипед и през лятото, и през пролетта. Извинявам се. През всички сезони да се почистват велолеите от сняг, да се почистват от наноси след дъжд, да се почистват от израствани храсти, дървета и така нататък, т.е. да не се сблъскваме с препятствия по велосипедните пътища. На пето място очакваме да има мащабно изграждане на велосипедни стоянки и велосипедни паркинги в София. На ключови места, като покрай културни институции, покрай общински сгради, да може всеки да стигне до Московската 33 по велоалея спокойно, до край училища, детски градини, задължително край автогарата, ЖП гарата, летището, места, които са ключови инфраструктурни локации, до които хората да могат да достигат спокойно до велосипед. И в красивите ни мечти да можем да достигаме до приятните места за почивка и спорт край София, до градски паркове с велосипед, до Витоша, до Панчарево, т.е. да свържем тези места за рекреация и отдих с велосипедни пътища с центъра на града. Това са нашите основни искания, които са подкрепени от всички вас. Благодаря, че сте тук. Това, което предстои като работа, разбира се, е много, което очакваме от общината да свърши. Имаше заявки за тези намерения още в предизборната кампания на настоящия кмет. Ние го подкрепихме, точно заради тези заявки, че той би подкрепил велосипедния транспорт в града. Очакваме общината да заяви ясно своята позиция, визия и не само за следващите 4 години, но да положи основата за една дългосрочна програма за следващите 15 години, като да е развиван велосипедния транспорт в София. Програмата за устойчива градска мобилност е едно добро начало. В нея има прекрасни програми, прекрасни проекти. Те са с поне 10 години закъснение в изпълнението им. Знаем, че общината в момента работи за това да навакса това изоставане и до 2035 година да бъдат изградени тези проекти за велосипедна инфраструктура, които са заложени там. Но това е само началото и минимума в общи линии, това, което имаме в плана за устойчива градска мобилност. Определено искаме да видим просветена програма, която да говори за дългосрочното развитие на велосипедният транспорт, която да е подкрепена от образователна и много мащабна информационна кампания, защото няма как да спечелим повече хора, само като направим велолентите, а не ги образоваме как да бъдат използвани те. И какво друго? Определено промяна може да
да видим. И то съвсем осезаемо в рамките на 5 години. Много градове са минали по пътя на София. Най-пресният пример за това е Париж, който направи огромна трансформация на своята транспортна мрежа и начина, по който се случват мобилностите в града, като от под 1% вече в Париж 10% от всички пътувания се случват с велосипед. Да, важно е да има воля, важно е да има визия, важно е да има действие. Това, което виждаме, е, че ще има и съпротива, ще има хора, които няма да бъдат доволни, но това, че някои паркоместа ще бъдат отнети от улицата, дори да бъдат няколко десетки, означава, че ще има стотици хора, които ще използват велосипед там. Цялостната подкрепа към велосипедния транспорт е подкрепа за нов тип устойчива мобилност в града, която е от полза и удобна за всички, също за хората, които им се налага да използват автомобил. Повече хора на колело означава по-малко коли на улицата, по-бърза скорост за придвижване с автомобил, по-адекватен и надежден градски транспорт, по-чист въздух. Така че благодарим за подкрепата и на вас, и на общината, която очакваме. А сега ще поканя представител на Столична община, на когото ще връчим петицията. Заповядайте, за да чуем и от вас какво мислите по въпроса, какви са идеите, плановете и желанието. Заповядайте и да, успех. Здравейте, заместник по транспорта. Благодаря за петицията. Много се радвам, че сме тук, че сме заедно и че виждам толкова много от вас. За тези, които не знаят или някои знаят, аз идвам на работа почти всеки ден с колело, така че ако видите колелото ми на някои от стоянките, да знаете, че съм си в кабинета. Иначе като заместник кмет, аз имам задължението да се грижа за всички участници в движението и най-вече за най-уязвимите такива. По-скоро ще ви представя 5 мерки, като отчет нещо, което свърших през последните 2 месеца. Наистина свършихме страшно много, тъй като нямаше, как да кажа, основа, от която да тръгна. Буквално някои процеси ги изграждахме от началото. В 5 неща, които свършихме за тези 2 месеца, ще надявам да ви покажа какви действия предприема общината към велосипедния транспорт. Първото нещо, за което най-много се радваме, е, че създаваме постоянна работна велогрупа, където заедно с организациите, с НПО-тата, да обсъждаме проектите, да разглеждаме решенията, къде са проблемите, да плануваме заедно, така че да правим едни много по-добри проекти. Второ, което също липсва в общината, е велокоординатор. Това е, което ще предложа към новата структура, да има велокоординатор, който всъщност да е човека, който свързва звената в общината, тъй като в момента отговорността по изграждане, по поддръжка изобщо за велополитиките е много разпокъсана и има нужда от човек, който да е това звено, което по-добре да свързва тези процеси и да нещо прекъсна колоната. И най-вече да помага с комуникацията от вас към нас и обратното, заедно с велогрупата. Като се надявам, когато обявим конкурса, да има доста кандидати от вас и някой експерт между вас да застане рамо до рамо в нас в тази битка и по-бързо да постигнем целите си. Трето нещо, което още първите дни буквално направих, е да събера всички проекти, които общината има готовност или планува да направи такива, да ги разгледаме, да ги оценим. Повечето ги върнахме за препроектиране, тъй като имаха проблеми. Ние не искаме да... Искаме проектите да са максимално добри, да са огледани добре, да няма някакви скрити неща, които после да създават проблеми. И идеята е всъщност тази година да свържем разпокъсаната мрежа, като първи действия. Знаете, да няма такива велолеи, които свършат в нищо, най-вече изградените такива да са свързани помежду си, за да може човек от А до Б да стига по велоале, без да има прекъсвания. Четвърто нещо, както има метродиаметър, аз много искам да има и велодиаметър и затова в финансирането на МРРБ тази година съм предложил 2 така сложни и трудни проектни решения. Това е
Люлин център и Младост център. Знаете, там трябва да се намери подходящо решение, което да е комфортно за велосипедистите, за преминаването на Западен парк, на моста Въртопо. Така че се надявам да бъдат успешни и да може наистина да решим този проблем и да може да стигаме до центъра от най-големите квартали в столицата ни. На пето място, тя и Драгомира каза, залагаме всъщност сега, създаваме процеса по създаването на паркинги в кварталите, като аз тук се ангажирам в тези паркинги задължително да има и елемента велопаркинги, така че хората да могат да си оставят колелата на сигурно място близо до домовете си и в същото време разглеждаме модели и изобщо начини как хората в центъра на стойки, които са сигурни, забити в земята и така нататък, да могат сигурно да си оставят колелата, когато имат някаква работа в центъра. Така че това са 5 неща като отчет, които свърших. Наистина предстои още много работа. Разчитаме на вас да ни подкрепяте по пътя. Ние не бягаме от битки, просто ни трябват повече съюзници, за да стигнем по-бързо до общата ни цел. Това София да има безопасни, свързани и много велоалеи. Благодаря. Благодаря много. Велосипедната общност е с вас. Благодаря за това и може да разчитате на нас за подкрепа във всеки един момент и в работната група, но и когато трябва да бъдем на улицата, да заявим своето право, да бъдем пълноправни участници в движението. Сега ще поканя някои от общинските съветници, които са тук, също да заявят своето мнение, желание и нагласа, амбиция, готовност да подкрепят велосипедният транспорт, велосипедната мобилност в града. Дайте знак, кой иска да се включи. Заповядайте. Здравейте и от мен. Казвам се Борис Бонев, общински съветник, втори мандат. Председател съм на групата на Продължаваме промяната Демократична България и Спаси София в Общинския съвет. Най-голямата група. Тук съм, защото, както беше споменато, много е важно за това да има адекватна, споделена и екологично устойчива мобилност в един град, да има политическа воля за това. Основният проблем на последните 20 години беше именно това. Не толкова липсата на проекти, не толкова липсата на експерти, които да кажат къде трябва да има велоалей или бус ленти. Проблема беше, че всеки път, когато стигахме до момента, в който подобен проект трябва да се реализира, винаги се появяваше една групичка, която ще протестира дали срещу премахването на няколко паркоместа, дали защото нямало гардеробите от Икеа, къде да им ги доставят и щяло да им затрудни движението и живота, дали защото, и това е дословен цитат, катафалката нямало къде да спре, или линейката нямало къде да спре, или полицията нямало къде да спре и всякакви други аргументи. Но обикновенно, когато тези аргументи бяха давани, заради липсата на политическа воля, проектите бяха спирани. Ето това е най-големия проблем на София, че липсата на амбиция води до примирение с посредствеността, води до примирение с заобикалящата среда и почваме да се успокояваме, че тук е така, вместо да си поставяме много по-амбициозни, много по-високи цели. Искам само да ви кажа, че Тирана изгради в пъти повече велосипедни алеи, отколкото София през последните години. Искам да ви кажа, че Скопие изгради в пъти повече велосипедни алеи, отколкото София в последните години. Искам да ви кажа, че Белград и Букурещ изградиха в пъти повече велоалеи, отколкото София в последните години. Много по-качествени, много по-удобни, много по-свързани. Само в София чуваме, тук няма как да стане, София е хълмист град, то само един месец в годината може да се кара. Странно, аз съм виждал градове зад полярния кръг в Финландия, в които карат целогодишно. Само тук ли сме с уникалната инфраструктура, уникална география, уникалния климат, че да не може да се карат велосипедни трасета? Не, нищо подобно. Липсва политическа смелост. И аз, заставайки тук пред вас, не за първи път в тази връзка, като човек, който от години заедно с всички наши съмишленици се борим за тази устойчива мобилност, мога да ви кажа, че в наше лице има политическата воля, отдавна отлаганите проблеми, отдавна отлаганите проекти да се реализират и тези проблеми да се решават.
Да, за съжаление не зависи само от моята воля или от волята на няколко общински съветника или от волята на заместник-кмета по транспорт. Виждате, стана казус с Патриарх Евтимий, въпреки че там ясно, публично заявихме. Прави се ремонт на булеварда. Ремонт, който е отдавна планиран, на булевард, който е рингов булевард на града, в тежко състояние, на места с липсващ износващ слой, с шахти, които образуват локви. Това се прави. В резултат на това, днес общински съветник беше нападнат от протестиращ, защото така твърдял, че маркировките за ограждане на дупките, които трябва да се изрежат, били всъщност маркировките на бъдещата велоалея. Стигат някои хора до бой, подстрекавани политически от ГЕРБ, не от някой друг, а от ГЕРБ, за да саботират ремонт на основен булевард. А иначе, че там велоалея ще има и бус лента ще има, да, ще има. Защото това е проект, който е одобрен от много години. Това е проект, който е поставен в 6 стратегически документа на Столична община. Още от 2010 година. Това са проекти, които съществуват в подробните устройствени планове, в комуникационната схема на общия устройствен план. Това са проекти, за които експертите са се изказали преди години. Трябва да ги има. Това са проектите, които ще свържат велоалеите, разпокъсани в центъра. Това са проектите, които ще направят градския транспорт алтернатива, правейки го бърз, редовен и концентрирайки трафика по начина, по който навсякъде по света го правят. А именно, всеки да си знае лентата. Велосипедистите във велоалеята, градския транспорт в бус лентите, паркирането в парколентата, движението на автомобили в лентите за движение. Това е стратегията. Това е визията. Аз това мога да обещая, че ще се боря каквото и да ми струва да се реализира. Всякакви опити да се саботират проекти, които са одобрени толкова отдавна, да се саботира желанието този град да почне да се развива, а не само да тъпчем на едно място, ще срещне изключително острият наш отпор. На всяка цена. Каквото и да ми струва, аз това мога да ви обещая. Благодаря. Благодарим за изказаната подкрепа. Отново заявявам и аз от името на велосипедната общност, че ние ще подкрепяме всеки един проект, който, разбира се, е смислен и предлага реални условия за по-добър велосипеден транспорт в града. Има ли още някой, който иска да се включи от общинските съветници? Благодаря. Здравейте, аз съм Димитър Петров. Ще бъда много кратък. От близо 8 години се придвижвам основно с колело в София. Вярвам, че София има всички дадености, може би поне 10 месеца в годината хората да се придвижват с колело. Изобщо не споделям мислите, че София е хълмист град или че той не става за колело. Точно обратното, София може би е една от най-добрите столици, в които човек може да се придвижва с колело. В тази връзка уверявам ви, че имате моята подкрепа. Аз също искам да има велолей, за да мога да стигам от къщи до Московска 33. В момента не мога, неприятно е, но въпреки това го правя с моето колело всеки ден. Благодаря ви. Още някои последни желания за изказвания от страна на представители на управляващите на града в момента? Някой от женския състав? Добре. Не виждам повече. Добре, благодаря ви. Това беше официалната ни част. Господин Васил Терзиев няма да успее да дойде днес. Имал е неотложен ангажимент.